Здравейте отново за въпросите, които сте изпратили нашата електронна поща, скъпи приятели. Спирам се на една тема, която повдига Йордан Самодунов, която е интересна и е свързана с начина на работа на автомобилите на Мерцедес в квалификациите. Конкретният въпрос е, защо Мерцедес са по-бързи от всички останали толкова много във втората и в третата част на квалификацията? Останалите отбори, дори с задвижващи системи на Мерцедес, нямат подобни режими. Дали не използват някаква тънкост от сорта на допълнителното изгаряне на масло, за което се шуми напоследък толкова много? Наистина това е една тема, която бе повдигната още в края на миналата година, когато се заговори за начина на работа на Мерцедес, за движещата система на Мерцедес в квалификационен режим, особено в финалната фаза на квалификациите. Red Bull попитаха FIA по време на предсезонната подготовка дали е възможно по някакъв начин да бъде лимитирано количеството гориво, което се изгаря в хода на квалификацията от една страна и от друга страна да се контролира и количеството масло, което се консумира от двигателя именно в рамките на квалификациите. Като стана ясно, че заедно с Petronas Mercedes работят по специфичен процес на горене, при който може би, без това абсолютно обаче да бъде доказано от никого, в процеса на горене се използва известно количество масло, като процесът просто става по-добър на горене. Получава се по-добро изгаряне, по-плътно изгаряне от една страна, от друга страна се получава по-голяма енергия на процеса на изгаряне и по този начин наистина би могъл автомобила да бъде малко по-бърз в рамките на квалификационен тур, изгаряйки едно допълнително количество масло извън това, което по принцип двигателите консумират в хода на своята работа във Формула 1. FIA изясни тази част от правилата си за новия сезон, касаеща консумацията на масло, но в хода на състезанията. В момента консумацията на масло, мисля, че 3,5 кг в рамките на едно състезание може да бъде консумираното масло от автомобилите. В рамките на 100 км порядъка на 1,2 кг. Всичко това обаче наистина касае работата на задвижването в хода на състезанието. В квалификациите се твърди, че именно Мерцедес и само отбора на Мерцедес, без това да бъде достояние на останалите отбори, се работи с една друга програма за работа на задвижването, която консумира по-голямо количество масло. Но пак казвам, да, има подобни спекулации, говори се за това, но до момента нямаме потвърждение на подобна информация. Факт е наистина, че Мерцедес използват един специфичен режим на работа в квалификациите и на някои писти, отново както стана примерно в Бахрейн, дистанцията между тях и останалите не само, че не намалява, но се и увеличава. Специално в квалификацията в Бахрейн тя беше над 0,4, при положение, че в Китай беше под 0,2, но тук имат значение и други компоненти, като например настройките на Ферари. Ферари бяха настроили автомобилите си с сериозно недозавиване, губеха скорост в квалификациите, но пък запазиха и работеха много по-добре с гумите в хода на самото състезание. Така че при наблюдаването на тези разлики в квалификациите трябва да се имат предвид не само параметрите на работа на задвижващите системи, конкретно в случая на Мерцедес, но и работата и подготовката на останалите автомобили. Темата търпи развитие. Ние писахме в списанието по нея още, мисля, в мартенския брой. Ще продължим да я разглеждаме и в следващите издания, защото е наистина много интересна и много активно се коментира в падока, но от хората, които наистина разбират от техника и от състезанията в Формула 1. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно скоро.